Добър вечер на всички. Както знаете от известно време, за нас се превърна в обичай в рамките на нашите общи занятия от проведническия курс, така и един гост от Православния богословски факултет на Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. Вече имахме двама такива гости и сега идва ред на третия. За мен е удоволствие да ви представя доцент доктор Мариан Стоединов, който е заместник декан на факултета, освен това преподавател по догматическо богословие и славно изповедание. На удоволствието той да бъде и мой научен ръководител в момента. Темата, по която той ще говори, както ви обещах, пълно съвпадение между обещанието и между темата, която ще чуете, изложение тази вечер. Обещанието в източната християнска и източната църковна традиция. Ние говорихме надълго за методистката гледна точка, опирайки се на текстове на Джон Чарлз Уесли. Казахме нещо и за източното осветление на тази тема. Но естествено по-добре е да поканим поне да говори някой, който първо принадлежи на тази традиция, защото аз съм убеден, че по тези теми могат да говорят само хората, които принадлежат на съответните традиции и му живеят в тях. Особено когато говорим за освещението. За него не бихме могли да говорим като просто като професионалисти, бихме могли да говорим като активно не просто изповядващи, а живеещи вярата си християни. Хора, които са част от църковната общност, хората, които израстват в нея, хората, които застават заедно около трапезата на нашия Господ. Смятам, че само те достоверно, автентично могат да говорят по тази тема. Независимо колко убедително и убедни трудно могат да бъдат написани, пак казвам достоверно, само тези хора ще имам да изговорят. Затова за мен е удоволствие да поканя доцент Стоединов да говори по тази тема. Много се радвам, че той се отзова толкова с голямо желание на тази покана. Естествено, ние му предоставяме възможността да говори пред нас както прав, така и седнал, според която си избере традиция. Мъдрите хора в древността са говорили седнали доста често. Затова, както се казва в една ветхозаветна книга, към това, към което човек протегне ръка, то ще му бъде в рамките на сега. Заповядайте, доцент Стоединов. Стъпи като мъдрите. Благодаря за поканата, благодаря за възможността да говоря пред вас и за възможността да говорим на такава тема. Ще се опитам съвсем накратко да ви въведа в една тема, която сама по себе си е толкова дълбока, че ако човек се постави за цел, една научна кариера може да бъде осмислена от работа в подобна тема. А всъщност не просто една научна кариера, един християнски живот може да бъде осмислен от подобна тема, защото когато говорим за обложение, това е нашия истово-български и ново-български опит да преведем гръцката дума теосис. Теосис може да бъде преведена и като обожествяване, и като облаготворяване, и като обложение. Старата форма, поне според данните, с които разполагаме, от източниците запазени до ден днешен, ни показват и думата обожение като добра възможност. Какво означава обожение всъщност? Това е отговор на въпроса на първо място за спасението. И ако човек трябва да говори на тема подобна, или по-скоро на тема за спасението, от
една конкретна, източна перспектива, той говори за състояние, което е много близо до... качествено ново, до ново творение, до ново бихение. А говорим за екзистенция или говорим за начин на съществуване при запазване на битието, при запазване на това, което е дадено, на това, което съществува. Много е близо до една друга голяма тема. Нарича се иудесия на гръцки, а на български осиновява. Тема, която развива и свети Йоан Златоуст в своето Евангелие и в своето първо послание, и свети апостол Павел, когато говорят за нас, че вече сме чеда Божии, когато говорят за нас като за чеда Божии, които трябва да се различаваме от чедата на дявола, които поставят човека в едно качествено ново родство. Едно родство, което започва с осиновяването. Осиновяване, което дава възможност на човека да говори вече или по-скоро да се обръща към Бога с думата Отче. И по-скоро да се обръща към Него като към баща, към такъв, който го е осиновил. Реално св. Максим Изповедник, ако трябва да цитирам или ако трябва да приведем като помощник в това изложение, когато обяснява обожението, го свързва с един много характерен, източник на нашата вяра. Словото стана плът. Ако Словото стана плът, в това съединение на Божественото и човешкото, ние намираме отговор на всяка религия. По-скоро това, което търси една религия, всъщност, думата религия предполага съединение. Това е съединение между земното и небесното, между Божественото и човешкото, между свещеното и профанното. А това е целта на една религия или по-скоро на едно религиозно търсене. От християнска гледна точка, това не може да бъде цел. А това е изходна точка, изходна позиция. Тоест, ние тръгваме в съединението на земното и небесното, на Божественото и човешкото, на свещеното и профанното, като реализирани вече, като осъществени. Като осъществени в един Бог, който стана плът, или който стана човек, който се вечовечи. Оттам следва въпроса как съществува Бога като човек и като Бог, без да се промени неговия статус на Бог и без да се промени неговия статус на човек. Правя това съобразно отклонение от темата за обожението, защото всъщност е въведение в темата за обожението. Не можем да разберем обожението, без да разберем Христос. Христос ни дава не само образа на човека, не само образа на Бога, но ни дава и образа на човека. Ако на въпроса покажи ми отца и стига ни, той казва, който е видял мен, видял отца ми, на въпроса покажи ми човека и стига ни, отговорът би бил, ако може човек да го предположи, който е видял мен, видял човек. Тоест, в него имаме отговор на въпроса кой е Бог, или по-скоро кой е отца, или как може да бъде показан отец. Защото отец никога не става труд, никога не става осезаем, а нямаме никакъв друг начин да го сочим или да го локализираме някъде, или да го описуваме въобщето, в собствен смисъл, в личностен смисъл. Синът, който стана плът, синът, който стана човек, е единственият начин ние да видим отца. Единственият начин да видим и Адам. Но вече като нов Адам, като последен Адам. В този смисъл, въпросът за въплъщението на Христос е въпрос за спасението на човек. Но въпрос е за творението и по-скоро за сътворението, защото ако питате човек от времето на св. Максим, защо Словото стана плът, защо Бог стана човек, той няма да ви каже, за да бъде удовлетворена Божията правда или за да бъде удовлетворено Божието чувство за правосъдие. Той ще ви каже, за да се случи това, което е изволено още преди свят. Още преди света да го има. Тази тайна на благочестието, за което той говори в Ефесия, тайната на въплъщението, е тайна, която има своето отношение към грехопадението, но грехопадението не е изчерпва. Всичко
точно заради него и за него е създаден. Тоест, създаването на света и въплъщението на Христос има пряка връзка. Сътворението на света не е просто някакъв фрагмент, който стои в страни от догмата на изкуплението. Сътворението на света, изкуплението, разбирано като съединение на Божественото и човешкото в Христос, са много близки. И в този смисъл, ако говорим за грехопадението като за състояние, просто като за акт, който разрушава връзката на човека с живота, появата на смъртта, появата на смъртта като духовен факт, като духовен феномен, след това и като физиологичен. Всичко това в Христос намира своя отговор, намира своето разрешение. Смъртта е победена, смисълът е върнат, смисълът на първия Адам е възстановен във втория Адам и е възстановен като съединение на човека с Бога. Възстановен е като иотесия, възстановен е като осиновление, като осиновяване. Има една фраза, която често е наричана златно правило на светотечествата с биология. Тя звучи последния начин. Словото стана плът, за да даде възможност на човека или на синовете човешки да станат синове Божи. Или синът Божи стана син човечески, за да даде възможност на синовете човечески да станат синове Божи. Първият, който се счита, че използва тази фраза, този израз, е св. Ириней Лионски, ученика на Поликарп Смирненски, който от своя страна е ученик на св. Иоанн, евангелиста. И тезата на, или по-скоро внушението, постоянното подчертаване на св. Евангелист Иоанн за осиновлението, и тезата на св. Ириней Лионски, че Словото стана плът, за да направи синовете човешки, синове Божи, е много близка. Ние сме осиновени в начина, по който апостолите говорят, и сме осиновени, за да станем такива, каквито Синът Божи ни даде да бъдем. Т.е. Синът Божи стана син човешки, за да направи синовете човешки, синове Божи. И тук се връщам на св. Максим Изповедник, който споменах в началото. За св. Максим това осиновяване на човека, това възстановяване на синовството, всъщност е есхатологичната, крайната цел на всяко съществуване. И на съществуването на света чрез човека също. Затова говорим за екзистенция, затова говорим за начин на съществуване. И в този смисъл, когато поставим въпроса защо съществува света, който е въпрос за онтологията, за съществуването изобщо, ние казваме, светът съществува, светът е създаден заради Христос, заради това единение на сътвореното с Бог, заради това осиновление на сътвореното с Бог. Съединението е обяснено, защото това е, може би, най-добрият начин да се каже, е обяснено от един от църковните събори последния начин. С четири просто определения. Съединението на човека и Бога се случват така, че човешкото и божественото в него съществуват независимо, неизменно, неразделно и неразлъчно. Разбира се, всяко едно от тези определения може да бъде така, обяснено с оглед на това, което се случва в църковната история през този период. Но когато отците са се опитвали да го кажат по толкова лаконичен начин, те са имали предвид един много прост, много обикновен образ. Представете си желязо, което е вкарано, което е поставено в пеща. То придобива качеството на огъня в вашата пеща. Придобива качеството на огъня, свети, пари, но не пристава да бъде желязо. Т.е. човешкото в Бога или човешкото в Христос не пристава да бъде човешко. То придобива качеството на огън.
И тук Свети Максим Проповедник дава две много ясни характеристики. Той говори за логос на съществуването и за начин на съществуването. Логосът на съществуването е това, което се открива във всичко, което ни заобикаля. Всяко от нещата, които ни заобикалят, има своя логос, има свой смисъл. Ние превеждаме на новобългарски логос със слово. Всъщност не толкова на новобългарски, може да преведем и със смисъл. И на старобългарски слово. На новобългарски може да преведем и със смисъл. Да кажем логика или логики, разсъдък на гръцки, и да кажем слово е едно и също. Тоест, всяко нещо има свое слово, всяко от съществуващото има свое слово, което има много близка връзка с словото, което титулуваме с главна буква, което изписваме с главна буква. Нашите логоси могат да бъдат уловени или разбрани, когато бъдат разглеждани през перспективата на логоса, който влага в тях своя смисъл. Онтологията обаче, начинът на съществуване на сътворения логос и предвечния логос са различни. Това, което е сътворено, има своето начало и своя край. Това, което е сътворено, е ограничено във времето и пространството. И времето и пространството са феномени, явления, измерения по-скоро, които започват от момента на творението, своето съществуване. Преди сътворението не е имало нито време, нито пространство. Тоест, човешката природа има един специфичен логос на съществуване. Какво става обаче при въплъщението? И при това вкарване на желязото в огъня. Забележете, желязото остава желязо, което казано по друг начин, ще прозвучи така. Желязото запазва своя логос. То не престава да бъде желязо. То не се превръща в огън. То запазва своя логос. Но придобива качествата, които има огън. Христос изцелява болни, възкресява мъртви, плаче за Лазар, когато му казва, че е починал, а след това възкресява Лазар. Тоест в него имаме и човешкото, и божественото, но това не е смисъл на дума. От съединението на желязото и огън, и огънят, и желязото запазват своята логос, но се променя начина, или по-скоро тропоса. Пак според израза на Свети Максим Проповедник. Тропосът е начин, който вече може да бъде осъществен от нещо, което има специфичен логос, без неговия логос да се променя. Вижте случай със Свети апостол Петър и Христос, който ходи по водата. Петър също тръгва по водата. Какво ни показва това? Това ни показва, че логосът на Петър се остава същия, но неговият тропос вече, неговият начин или начинът на неговото съществуване вече е друг. Онтологично Петър се остава Петър, онтологично Петър се остава човек, онтологично човекът се остава човек и в Христос, и в Петър. Променя се обаче начинът, по който Петър ходи. Петър вече ходи по водата. Това означава, че един логос може да усвои друг тропос. Или един логос може да усвои друг начин на съществуване. Или казвам по друг начин. Това означава, че словото може да стане плът. А последицата от това не е само за словото. Последицата е за плътта, която може да се ологоси. И ето е отговор на въпроса, какво е обожението. Плът, която може да се ологоси от Словото Божие. Плът, която може да придобие нов начин на съществуване, запазвайки своята първоначална и неизменна статичност. И по-скоро запазвайки своята първоначална и неизменна онтология. Обожението на човека означава, или по-скоро обожението, ако трябва да се мисли в богословска перспектива, означава не човекът да стане Бог по естество,
да придобие това, което Христос има по своето божествено естество. А означава човекът да запази своето човешко естество, но да придобие качествата на Бога. Да придобие способността за нетление, да придобие способността за вечен живот. Или казвам по друг начин, да придобие последиците от осиновяването. Защото осиновяването не е нещо, което дава само промяна на юридическия статус. Иначе нямаше да говорим за ново творение. Нямаше да говорим за нова твар. И нямаше да говорим за възкресение. И нямаше да говорим за надежда. Още по-малко за надежда за живот вечен. В този смисъл, предложението може да бъде мислено по два начина. Единият е грешен, а другият е верен. Грешният начин предполага, че човекът, който е в състояние на омъжение, престава да бъде човек. Става Бог. Един повърхностен прочит на едно повърхностно четене на думите на Ирений Онски или на другите, които са говорили по този начин. Бог става човек, за да може човекът да стане Бог. Или ако щете 81-ви псалом, първият стих, който казва за Бог, който дойде в събранието на боговете, или пък 10-ия стих, който казва, вие сте боговете. И богове сме. Приемаме, че това се отнася за хората, които живеем в Христа. Богове по естество би бил грешен дълго. Това ще означава богове по логос. Богове по начин на съществуване, обаче, е вече нещо качествено различно. Това означава богове по тропос, ако използваме отново терминологията на Свети Максим Соколов. Или казвам по друг начин, богове по дълбота. Това умножение, за което говорим в момента, всъщност представлява един последен етап. Той е задача, той е цел, но не е нещо, което се получава в човешкия опит толкова лесно, както именно го имаме в опита на Христос. Въплъщението на Словото вкарва в една ипостаза, в една личност, двете природи. До тогава не е несъвместим. До тогава предмет на някаква така религиозна, на някакво религиозно търсене. Съединението на човешкото и божественото слага точка на всяка религия, слага край на всяка религия, но и слага една нова перспектива пред човек. Ако Словото стана плът и даде възможност на нас, плътските, да станем чеда Божи, означава, че няма как да се случи същото, както във въплъщението на Христос. Няма как Христос да се въплъти в нас. Тоест, нашите личности да станат личности на Неговото божествено естество. Защото представете си, ако ние станем лица на божественото естество, това няма да говорим за троица. Ще говорим за толкова, колко личности споделят едно и също естество. Думите на св. Апостол Петър са известни на всички. Ние сме призвани да станем участници в Божественото естество. Само че ние не можем да станем участници в Божественото естество като личности, които споделят Божественото естество по начина, по който споделя Христос. Не можем да предположим и да очакваме въплъщението на Христос във всеки един от нас, защото тогава би се получила една природа с две личности, би се получила шизофрения, схизма в ипостасите. Единственият начин, чрез който или единственият начин, по който ние можем да станем като участници в Божественото естество, се оказва още един аспект, или по-скоро се оказва още един начин, по който църквата в вековете е разбирала съединението на Божественото и човешкото в Христос. Съединени са не само не просто естествата, съединени са и тези действия, които са присъщи на естествата. Т.е. ако на Божественото естество е присъщо едно специфично за Божественото действие, а на човешкото естество е присъщо едно специфично за човешкото действие, в Христос те са съединени по идентичен начин,
не стигнахме да изменим, да разделим и да различим. Което ще рече, че на нивото на действието или на нивото на волята, ние можем да имаме общението с Бога и участието в Божието естество, без да ставаме част от Троицата и без Словото да става още една ипостас редно с нас. Тоест, на нивото на действията, на нивото на волята, ние можем да общуваме с Бога в пълния смисъл на думата. И ето ви обяснението за този тропос. За начинът на съществуване. И за начинът на съществуване като волеви процес. Или по-скоро като един процес, който ангажира човека в същия смисъл на думата, в който е ангажиран и Бог. В Христос имаме Божието действие и човешкото действие, Божията воля и човешката воля. В хармония, в която не противоречи една на друга. Църквата е гледала на свободата на човека по същия начин. За разлика от Августин, който вижда голяма драма в това как ще се съчетае Божията воля, Божията благодат и човешката воля. Дали едното няма да натенее на другото или дали едното няма всъщност да потисне другото, дали пътят на принудата всъщност не е единствения. Източните казват нещо по-различно. И казват, чакайте малко. Тук говорим за едно и също. Защото когато човешката воля срещне Божията или когато Божията срещне човешката, тогава човешката открива в Бога своята пълна свобода. Тя открива в нея този тропос, заради който е създаден. И в това откриване на собствения тропос няма насилие. Тоест, осъществяването на този начин на съществуване, способността на Петър да ходи по водата, положението не е свръхестественото състояние на човека. Напротив, положението, способността на Петър да ходи по водата, е естественото състояние на човека. То е този тропос, който човекът в процес на съчетаване на своята воля с Божествената воля придобива и в тази придобивка той открива своята най-голяма свобода. В тази придобивка той не подчинява някаква своя съпротивляваща се воля на Божията, а напротив открива свобода, която тогава не е имал. И в този смисъл, ако за една западна или латинска перспектива трябва да звучи последния начин. Състояние на Адам преди греха, което е естество плюс благодат. Състояние на Адам след греха, което е просто едно добро естество, една чиста природа. И едно свръхестествено състояние на прославените, на тези, които в Христа вече намират своето спасение, източните подреждат нещата по различен начин. Тук те казват, в състоянието на Адам преди греха имаме естественото състояние на човека. В състоянието на Адам след греха нямаме просто една добра природа, една естествена нормалност, просто лишена от благодата. Напротив, тук имаме едно неестествено състояние. Това състояние, с което ние сме свикнали, което наричаме твърде човешко, твърде естествено, всъщност лицето в Източната църква е противоестествено състояние. В този смисъл, обожението е не свръхестествено състояние. Не е начин човека да стане свръхчовек, а е връщане към естественото. Придобиването на естествено. Това обожението е придобиване на тропос, на начин на съществуване, който е замислен в самото сътворяване на човека. Той не е нещо, което се дава от някаква перспектива абсолютно непозната на човека. Дава му се това, което той интуитивно иска.